Здравейте, аз съм Цвети от Цвети Wonderland и сега ще си направим маникюр. Вече съм си подготвила ръцете, оформила съм си ногтите, свалих си много трудно предишния лак. Ако сте гледали предишното ми видео, знаете, че той издържа 11 дни, което беше много голямо постижение. Така че въпреки трудното сваляне, като на всеки брокатен лак, всъщност го препоръчвам жестоко. Това не е платено. Бях скоро просто в ТМ и си взех и ето този, който ще използвам днес. Някакво зелено перлено като цвят и ще сложа ето тези черешки. Ето тези черешки, които имам от не знам колко години, но не съм ги слагала от сега никога. Сега им дойде моментът. Пропуснах да кажа, че си сложих и заздравител, който пропуснах да сложа предишния път и сега като свалих брокатения лак, ногтите ми не изглеждаха особено добре. Нарочно го направих, защото исках да видя дали маслата, които съдържа заздравителя, не помагат всъщност на лака да се бели по-лесно. Ако имате опит с заздравители и това как влияят на лака след това, може да напишете коментар отдолу, ще бъде много полезно за всички. Града. Много е светло. Ще изчакам малко да видя и ще сложа втори пласт на котрето, за да видя дали ще стане някакъв плътен цвят, защото така хич не е добре и ако не стане, ще трябва да сложа някаква основа. Има надежда. Може би ще трябва да направя 3 пласта, но какво такова. Поне сехне бързо. Не забравяйте да затапите хубаво крайчето. Даже да не стане много красиво, със следващите пластове ще се оправя, ама това е много важно, за да е по-траен лака ви. И с омазването съм ви казала, че няма проблеми. После като си измиете няколко пъти ръцете, всичко пада. Така че не се притеснявайте. Аз съм изключително неточна, когато си нанасям лака и си омазвам целите пръсти и после всичко е 6. Започнах да слагам втория пласт веднага след първия, без да изчаквам, защото е достатъчно рядък, така да се изразя, лака и съхне много бързо. Така че докато си обера всичко излишно, което слагам, той си изсъхва. Така че няма проблем да сложа втория. На втория пласт вече не затапвам краището, защото става грозно. Да ви кажа, като консистенция не е вау това лак. Малко ме дразни даже как се нанася. Аз си взех и бял същия. Ето така изглеждат ногтите ми с 2 пласта от този лак. Мисля да сложа още един, но ще трябва да поизчакам, защото вече когато са 2 не съхнат толкова бързо. Голямо чакане на съхненето направих. Първо се сетих, че не съм си взела пинцета, а тя ще ми трябва, за да хвана после тези черешки и да ги сложа върху ногтите си. Съответно си бутнах ето този нокът. Но мисля, че с третия пласт ще се оправи, а после реших да си отворя едно безалкохолно аперитиво на здраве. И с търбушона си бутнах и този пръст. Ето тук. Но
Какво да направиш? Не е особено изтекнал, въпреки че мога да го бутам без следи на лявата ръка. Докато се направя нея, дясната ще доизсъхне. Минали са 5 минути сигурно. Не съм много по-дългото чакане на съхненето. Готино става. Да ви кажа честно, разликата между 2 и 3 пласта не е вау. Така че ако нямате време, може и само на 2 да си останете. Виждате ли, тези двата пръста са с по 3, а тези двата са с по 2. Пипнах си този пръст, ударил го и ще трябва да го направя от начало. Стискайте ми палци да не си разваля още няколко пръста, докато го чистя. Почвам лявата ръка и в движение ще му сложа другите 2 пласта. Ето ги 3 пласта и 2 пласта. Има разлика. Доста по-плътен и красив е цвета с 3-те. Да, без този съответно. Голямо мазало. Така вече всички пръсти имат по 3 пласта. И започвам да си слагам топ лака на Jumbo. Знаете, че той ми е любим, защото съхне супер бързо. Не само той съхне супер бързо, ами всички пластове под него съхнат супер бързо. Като ще пропусна този последен, ще го направя, защото най-скоро съм му сложила 3-тия пласт. Обирайте излишното, защото когато пораснат ногтите ви става много грозно. Ако си мислите, че като е прозрачен няма проблем, не е точно така. Топ лака е взел да се сгъстява. И ми се струва, че скоро ще ми трябва нов, въпреки че даже не е стигнал до средата. Но и друг път съм казала, струва 2-3 лева, така че мисля, че можем да си го позволим да го сменяме често. Защото ще започнем да правим мехурчета. Скоро вече започнем да прави конци. Може да се разреди с малко лъкочистител с ацетон, но аз предпочитам да си купя нов. Така, дойде сюблимният момент на поставяне на черешките. Вече има малко мехурчета, между другото, от топа, но се надявам, че не се виждат. Така, черешките са плоски от задната страна, т.е. е хубаво да сложат на по-голям нокът, най-добре на палците, но аз ще сложа на единия палец и на единия безименен. Най-вероятно ще ми закача, но каквото такова. Понякога съм лепила подобни фигури с капчица, за да издържа, защото особено когато се закача, няма какво друго да го задържи. Но сега тези, понеже са мънички, мисля да пробвам с лак. И при това, понеже искам да ги използвам отново, няма да ги покривам с топ лак, само ще ги залепя. И ще видим какво ще стане. Ако се отлепят бързо, ще сложа капчица.
Сега ще сложа допълнително на едно място, просто в средата, топ лак. Май сложих твърде малко. Много сладурско стана. Това, което ме притеснява е, че черешката от едната страна стърчи и най-вероятно ще се закача. Да, конците на топ лака, които ви казах, че прави вече. Чудя се дали да набутам още малко лак тук. Да, мисля, че така е по-добре. Много е готино. Чудя се дали да е в средата или в края. В края ще е по-добре по принцип въгълчето. Но пък това ми е в средата, така че ще изпляскам и това така. Леле, колко много топ лак сложих. Тръгна да се стича на една страна. Не знам какво ще стане тук, да ви кажа. Дано нещо да стане. Натискам го, за да потъне хубаво, защото в момента топ лака е стопил останалите лакове. Малко грозно стана май в средата, но се лави. И сега остава това стабилно количество топ лак да изсъхне. Ето това е крайният резултат. Стана много симпатично, обаче нямам представа това дали някога ще реши да изсъхне, защото е много дебел пласта топ лак, който сложих. Предстои ми да вземам душ, да излизам. Ще снимам пак до вечер да ви се похваля дали е оцелял. Изкъпах се, облякох се, направих си салата. Ядох. Бърках си в чантата. Ходих на ортодонт. Всичко беше наред. Докато не си сложих чантата на работа. И тази черешка се изкърти. И сега, освен да го направя на ново друго, не виждам какво мога да направя. Само се чудя. Направо май ще му сложа капче с този път, защото и ще го сложа по-встрани. Да, забравих да се оплача, че ето този, като стигнах до ортодонта, просто се беше дигнал наполовина. Не знам как беше станало това, абе като цяло, ако правите 3 пласта, ето този също е ударен, най-хубаво е това да се случи вечерта, преди да си легнете, защото те изсъхват достатъчно, за да не ги нараните в меки повърхности. Естествено не да си сложите ръката под възглавницата. Но аз рядко си слагам лак през деня и точно по тази причина избягвам. Защото ако го сложите вечер преди лягане, той има цяла нощ да изсъхне напълно и на другия ден да нямате абсолютно никакви проблеми. И ако това го бях направила вечерта и да си легна, предполагам, че и това щеше да е достатъчно здраво. Защото то вече се усеща здраво, просто аз го изкъртих брутално. Да. Сега, так му си сложих топ лака отново.
Тънкият ми замисъл е да направя една малка дупчица. Даже точно още, докато не е изсъхнал съвсем. Трябва да е много малка, защото и черешката е малка и да не стане грозотия. Стискате ли ми палци? Май малко голяма стана. Класика. По-скоро е огромна. Малко ще по-натисна да се посмали. Така. Дано не е пълно фиаско цялата тази работа. Сега ще разберем. Слагам капчица. Това да не е запушено сега. Тръгна. Тръгна повече, отколкото искам. Ах! Че днеска мазалото е пълно, само това ще ви кажа. Мазалото определено е по-малко, отколкото предишния път. Много вкусно. С топлака. Само стискаме палци да изсъхне този път. Ще ви държа в течение.